ще ми го изпратиш. Имам. Здравейте хора, днеска се намираме на... Днес ще видим какво ще има на новия апдейт в стил Brainrot и съм с моята приятелка. Така хора, буквално ми се падна един лъки блок. Троен лъки блок. Може да видите в канала и как го отварям. Така. Елате да видите какво ми се падна за... Елате. Чакайте. Елате на втория етаж. Лост. Хора, буквално вижте какво и се падна. Казвам ви, тя е голяма късметлийка. Хубаво, че я предупредих, че имаше лъки блок. Не, те бяха тройни, но сами бяха буквално. Хора, Да. ти сами написа там, че мисля, че ще спане 6-7 на парчето. Орангутини, Добре, ананасини. купил на Не бе. Аз защото видях, нали ти си го купи, Ма на мен е закуми! Да вземаш пари. Хора, буквално. Толкова, защото вече няма да представя. Хора, ако чувате такива звуци, просто кихах. Има бананите долфини. Това са ми едни от новите. Значи, много внимавам, защото така може да ти правят. Внимавай. И така да са невидими. О, има и пандасини бананини. Черпазини банани, ма не съм пазини банани. Но аз иначе имам пандасини бананини и сега ще ви го покажа. Ето го. И ето, какви животни имам. Ох, брейнроти. Така. Сега ще ви ги казвам. Поред. Пандасини бананини, шимпанзини бананини, леонели кактусели, фриго камело, шеф крабра кадабра, балерина капучина. Вой, без да искам си затворих базата. Тук ми стилнаха жирафа Челесте, който ми го подари моята приятелка. Чакай. Хора, аз мога да потвърдя, че тя имаше жираф Челесте. И хора, буквално не се шегувам. Буквално ми банна. О, стана нощ! Да. Буквално започва. Апдейта започва. За хора ще влиза. Хора, вече и 40 почти. Много се радвам, че започва апдейта. Админа бил се след 23 минути. Сигурно ще спаме лаки блок. Райното стерийно. Не ми трябва. И той е златен. Тук стерийно. Хора. Никой, че място? Ела, къде си? Тук съм. О, бомбомини, после ще ми трябва. О, бомбомбини гузини. На мене ми се... Аз съм си купувала бомбомбини гузини. Два пъти като... Никой, че купи го, защото после ще ми трябва, моля, ела да го купиш. Добре. Сега ще го купя и после ми го... Бомбомини гуси. Защото много ми трябва. Сега стои на едно място, просто е така стои на едно място. Защо ти не го купиш? Какво стана? Що ма замрази, ма? Защо ма замрази? Ела е откъде да натиснеш едното копче. Изчакайте, май ще ми даде да лейфна. Чакай бе, какво ми става тук? Това ли е? Да, това е. Я ма замрази ти. Искам да ма замразиш. Ей сега. Ма много е ял. Само ти да се вземеш. Хора, аз съм сигурна, че на Андрика ще... Айде! Замразено. Чай, и аз ще почне да снимам. Чай. Да, и моята приятелка ще снима. Да. Може да не го кача в канала, но не знам.
така побързвам. Искам да има някакви неща, с какво искам да включвам. Здравейте хора, в нещо виж с моята кака ще играе на Stillbrain от тя се казва Никълти и е почти на 11 момент. И значи ще просто ще играем на Stillbrain и да. Сега ще покажа моите приемници, аз имам само един. После, ако искаш, покажи моите. Ей, това е моя хора буквално да ви да ви кажа, че буквално получих такова, нали, Админ Lucky Block. Админ Lucky Block, троен на сами. Буквално, нали, сме си играеме и, нали, буквално, тя ми вика, виж, има Lucky Block и аз си мисля, че, нали го знаеш, то с червения тъпия, лузерския, и аз мислих, че е точно той, но като отидах и го видях направо изкрещя. Той беше най-редкия. Нали, както виждате на Stillbrain от картината,